Хубаво, айде. Хора, днес ще влизаме с постоянни бани. И тук приятели ми се пусна една пиратка. Тапака без да я запали. За новата година. И както виждате, това са баните, всичко е старо вече. Тук е било сапун. Тук не знам, може би нещо като вана, както се вижда. Тук също има така, както виждате. Как човек? Кажи на хората как е. Тук има сочиен. Че? Да. Тук е горяло между другото. Това е тоалетна, предполагаме било. Тук е крипи. Тук отново има бани. Предполагам са общи, всичко е пълно с изпражнения. И той ги настъпва, разбира се. Това е първият етаж. Има и подземен етаж, в който ще слезем след малко. И тук има още къскоела. И тук е се е случило. Тук е другата част, в която отново има общи тоалетни. Тук не знам какво е било. И тук има дупки. Има много работи тук. Брата, да върнем долу. Ари, ще се срещнем долу. И ще завем в долните етажи. Майко, вижте. Аре! Тук също пропаднало всичко. Ой! Тук е много крипи. Ела, виж. Аз не знам в другите влокове как ще ходим в ветеринарната клиника. Тук също предполагаме горяло. Ай! Ма, тихо е! Какво е това е? Куче. Как куче е? Куче. Въй! Тук е пълно букуци. Тук е другия вход на банята, където не желая да е. Защото там е една лоша баба, така да кажа, майко. Между другото, катът ти може малко лоши, защото не съм си взел стабилизатор още. Тихо. Тук е доста високо. Тихо. Тук е другото. Майко. Това са другите. Виж? Някаква вилна написка. Да, ела. Но тук също има тоалетни. Предполагам, не може да видите. Нямам желание да ходя там. И това беше този влог, първен влог, който няма да ви хареса. Абонирайте за канал, за да виждате още. Стабилизаторът ми ще дойде след 4 февруари. Абонирайте за канал. Сега ще ви покажа цялата как изглежда отвън. Тя е в град Гурково. Ето, това са баните. Това беше за днеска. Както казах, абонирайте за канала, за да виждате още така подобни клипове. Когато ми дойде стабилизатора, да кажем след 10 февруари, ще почнем да качваме редовно. И това беше от днес. Чао!